Димитров, трети матч от подготвителния лагер, след две победи, този път загуба. Какво видяхте, какво ви хареса, какво трябва да се подобри? Аз смея да твърда, че това беше най-добрият наш матч от трите, въпреки че първите две спечелихме. Днеска загубихме, но така като динамика, като движение, като агресия, да не говори за положение, понякога футбол е алогичен спорт, защото видяхте, че може би имахме две дозина чисти голови положения. Не успяхме да вкараме, дано днес да не е било още един за парисото да не върви. Но наистина е непростимо толкова много положение да имаш, да не можеш да отбележиш. Но дано да е лошия ден днес. Иначе като игра, като поведение съм много добре. Видяхме през второто по време, че изпробвахте схема с трима в защита. Смятате ли да ползвате в официалните матчове в някакви моменти? Възможно е, възможно. Аз пробвам различни схеми и давам възможност на различни футболисти да вират в различни позиции, така че и това е възможно. Добре, споменахме в предните ни разговори, че очаквате нови футболисти. Има ли някакво развитие по тази тема? Ако имаш, ще научите, разбира се, при всички положения. За сега чакаме, имат някакви административни там пречки, които сами трябва да си решат, защото знаете, че ние вземаме футболисти, свободни агенти, трябва да се оправят там личните отношения и ако успеят, разбира се, най-скоро време го очакваме. Днешния мач отново не видяхме Ибрахима Конте, кога той ще бъде на линия, за да може да вземе участие? Той започна да тренира вече пълноценно, т.е. не с групата, беговата работа почти пълноценно върши. Мисля, че най-реално да го очакваме в първите мачовите, когато се приведем в България. И мнението ви може би за новите играчи, да дадете някаква оценка за представянето им, като ги видяхте в игрова установка. Аз съм много доволен от поведението на тримата футболисти. Смятам, че уцелихме с тях. Надявам се да не се лъжи и да покажа такива игри в първенството. Благодаря.